искаш да цъкаме Dead by Daylight. Вой. Да, забравя да кажеш, че стикаме с мен. А, така, той ще играе с мен, да. Не бе, предвид имам гарга на главата. Изчезва бе. Шо бе? Мати курва. Да не се учлюпне. Оп, телепорта. Чо някак праги. Майко, мила. Аз чувам как ме гони. Ти се учи на какво да прави. О, 360 джулс. Той ме изгуби. Бах ти собака. Стънах го и ме удари в същия момент. We need to build a wall. Идвай да билдваш лоу. Не. Не. Ай. Ай. Колко малко остана. Наполовината беше, така че... Усещам, да. Нали ми пише отстрани? Как му избягах? Той просто е след мен. Как се скри, брат? Бях скрив един ъгъл и той мина точно. Трябва да го хелвам. Чакай, брат. Забравяй, че имаш борот тайм. Няма такова хелвам, които ли трудно да бяга. Айде. Сгубили го? А това е изгубили. Да. Добре, аз си... С хелваше. Къде отиваш? Пред тебе. Аз те виждам. Няма да се хелвам. Вече не ме виждаш. Виждам другия. Идвай там, където ме видя последно да оправим генератор. Ще е кливо. Трябва да направим стена. Той е вътре в къщата, ако искаш. Може там да е мазето да бокнем пътя. Защо? Не, чай, че правим генератор сега с един друг. Чувам. Отиваме да билдваме лоу. Donald Trump. We need to build a wall. Само да не влиза. Мазето ще А, не. Како мазето е тук, бе? О, да. Той е там, брат. Той си помисли, че мога удара между тия. We don't need to build a wall. Това е много голям мизерник. Аз ще отварям често и да ми се падне. С медкит. Скил. То сам да ме бъда. Медкит? Fuck you. Фашлет. Стъкнах го, не знаеше как. Не знаеше дали може да излезе, смисъл. Застанах зад него и той се чуди какво става. Ти къде Ама си? само за секунда беше. Ами гледам ги отблизко как се гонят Соня.
Чакам го да умре, ма не изглежда, че ще умре. Ела, аз съм за тебе, аз съм за тебе. Не сега мога да виждам. Той те изгубил, ама. Чакай. Дай. Остава. Аре, бе. Двойна атака, двойна атака. Fire! Fire! Не! Защо си след мене лошичичко? Всичките са ранени. О, брат, не си си да влез. Той е слаб, той не знае как се използва гизачката той. Правя на пъта! Изчезвам! Брат, ти видя ли го? Не знам къде си. Знаеш какво стана? После чупка на клипа. Майко. Чакай бе, бил. Яла тука. Абе! Основата бе! Абе, виж го бе! Хубава са да му отрепи с гизачката, не го се получи. Брат! Защо е толкова тъп? Някой така съм до него и той се оправи една друг по-голяма смъртно. Майко, колко дълго има на това. И какво ще е тук? Минава далеч. Абе, да ходим да стоим страна, аз ще го с свиневчето. Аз правям генератор. Спил. Теш. Аз ще го спаса тогава. Тежко фейскампер. Мисля ли? Бие го. А, не, вече не го бие. Ще го спаса тежко. Аз сварям на капота, тук не А, не. Бил идва към вас. Спасих го, ма уби мен. Окей, няма можеш. Ран, нига, ран. Я го един. Той е къде, бе? Не, сериозно ли спуснах спейса, бе? Само Бах ти ми зегат. аз се чекам. Ара, брат. Ще ме гониш, ли? О, ще. Бой, не смогу. Братан. Сега ще отрепе.
Само аз съм грях, че спуснах спейса, голям съм. Тъп си. Хубаво, взел съм. Взел съм тюк. Тъй, че. Аз мога да вземам това. Пращай. Още ли снимаш?